Значи, треба да сме наясни. Македонските българи, како гледам сега, додека Коста говореше, јас нешто си мислех. Па пребројавахме се. Ние ги немаме тие капацитети да седнем и да разговараме со европейската дипломација. Ние сме обикновено не многу образовани хора. Значи, јас сум юрист некакав. Тоа ништо не. Ние меѓу нас немаме нито един доктор по правни или исторически науки. Ние немаме некој кој се отличава со нешто. Да, јас сум работил в телевизијата и забрал сум и тоа което сум знаел. Тоа е едната част од проблемот. Това би било много тежко би било за нас да влеземе в разрез с официалната българска политика. Това нема да може да мине тук. Ще си створиме тук неприятели. Јас зато рекол, ние треба да држиме на страна од всички партии. Не е она време на Манчо Михайлов, кога со парабелите се шетахме низ Софија. Да се врати тоа време, не сме што решим въпрос. Не може, тоа не бива. Ние треба да внимаваме на секоја крачка и на секоја изјавление кое го дадеме. Тука се гледа под увеличително стакло, да не кажем под микроскоп, и сега да се търси мана или грешка. И ние тие нешта не смееме да ги направиме. Да, ние би завзели став некакъв и ние имаме различни мнения по неща. Но, како ќе се разбереме с българската држава, ако в едно списание тук в България четеме, аз прегледам печен така, всеки то ми е така, какво пише, какво е казал. На едно место се казва, че френското предложение е пагубно за интересите на България и на македонските българи, а на другото се казва, че е големо постижение на външното министерство и ще отвори въпроса. Какъв път да вземем ние? И барам по-малък круг, ние имаме 7-8-10 души, които се върткаме около трибуна мака и които разговаряме, винаги говорили, че трябва да избегаваме да пишеме тая тема. Просто сме доведени в ситуацията да дадеме Богу Божие, Царево, що остане за нас да задържиме, да не вземаме страна, защото това се толкова като страна во политическия живот на България. И при всякоя промена това се отразява негативно на нас. Аз съм единствения, там от той круг, който съм си дал право да кажем, че е Кирил Петков. Не ми се хареса и да напишем текст срещу Карадая, кога не прими групата на ДПС и която се държеше обидно към нас. Како да му премолчим изречението, свободно кажано, що сте дошли тука, вие трябва там да си се изборите. Ние тука се изборихме за правата. Карадая ще ми каже мене, той си изборил София за правата, со 80 милионската Турција за него. Тој идиот ме прави на мене тука и написах една статија в трибуна мака. И ја прочете, дал му ја депутата Илхан Чучук. И Чучук ме потръси, кога дойде в Скопие да разговара. Значи, това са две неща, които могат да се видят некъде срещу за политиката. За друго, ние сме, прощавайте, ама ние сме принудени да мълчиме. Има и още една друга работа. Трябва да споменам книгите, които излизат за македонския език, от банка, които ги издават. Езиковия въпрос. Низ материалите, там е Спас Ташев, не знам кой се, там не е една цяла група от те, които ги дават. Како се казваше госпожата, коя водише за езика? Ана Кочева. Ана Кочева, да. Значи там тая е една цяла група, која издава тая една поредица от неколко книги, текстови, писания и така, когато в Македония всички я четат. Всички търсят. Просто се дига и казва, молите, ако тия
Мене Илена Јове ми ја испрашта на поштата, на мейла, молим те, препрати ми да прочетеме, ми се едуваат од вестници, списанија, да не кажем, че и од Академијата на науките таму се обади, да, и при нас не е дошла, имаш ли ја, имам ја. Ја сега се правим на голем там разузнавач, всичко јас имам, вие ништо нема да им се прави важен, хоче да им ја прати. Таја дејност треба да продолжи. И таја дејност треба да продолжи на начин на кој што нам, на простите българи в Македонија, ще ни објасните, че говориме на един език. Значи, има тука в Българија едно, ајде сега, не си согласен, има едно високомерие, че ние не знаеме език. Да, ние не го знаеме книжовния език. Има ли проблем? Па што ми го знаеш одлично книжовния език, живееше Прилеп, па тие Прилеп имаше, по тоа имаше 7-8 души кои одлично говореа български, зашто се били български воспитаници. Но тие си говореа чашијата на диалект на ке. Мене баба ми не ме научи да четам с двојното е на старите христомати български. Баба ми го знаеше, абсолютно добро по мајка, но говорехме дома на диалект. И сега зашто ние не говориме български? Какъв е проблема, не знам. Това само треба да се објасни на најобикновен начин.